Здравейте, приятели и почитатели на Песни за душата! Започва нашата трета за месец август телевизионна среща. И днес акцент в предаването ще бъдат изпълненията на участниците в тазгодишното 20-то юбилейно издание на Старопланинският събор Балкан Фолк и 7-ят Балкански национален шампионат по фолклор Еврофолк. Убедена съм, че ще ви бъде интересно да чуете изпълненията, които екипът ни успя да подготви за днес, затова останете пред малкият екран. Ето кои групи ще бъдат включени в предаването и с кои песни ще ви зарадваме след малко. Днес Песни за душата ще започне с любимата на мнозина от нас «Я кажи ми, облаче лебяло». Ще я чуем в изпълнение на Веско Мусаков от село Българене, община Левски. След него с хубави песни ще ни зарадва и Мила Рожкова, град Москва, Русия. Веднага след нейното участие бъдете готови за незабравимата Анастасия в изпълнение на вокална формация Пловдивски ритми към община Пловдив. Същият състав ще чуем и с песните «Пееш тук, пееш там» и «Пъстроцветни пеперуди». Края. Бъдете готови за «Жено, чуй в тази криза» видеоклип на формация «Ноктюрно» към община Дупница, град Дупница. Видяхте краткият ни видеоанонс на предстоящата музикална среща, приятели. А сега ви каня заедно да се насладим на една от любимите песни на всички българи. Я кажи ми, облаче лебяло. Я кажи ми, облаче лебяло. Оде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори? И не чули майката говори? Не видя ли да говори, що не прави моето чедо мило, чужди хора, чужди крапелило, ти кажи о, млъче лебяло, че жив и здрав тук си не видяло. И кажи, облаче лебяло, че жив и здрав тук си не видяло. И носи от мене много здраве, много мина, мъничко страна. Наближава се, луда се върна, да се върна, майка да прегърна. Наближава се,
да се върна, майка да прегърна, да се върна, майка. След това чудесно музикално въведение, дами и господа, продължаваме с още две хубави песни в изпълнение на Мила Рожкова. Младата певица е от Москва. Тя гостува в град Велико Търново през месец май, за да вземе участие в 20-то юбилейно издание на Старопланинският събор Балкан Фолк и в първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. Я занимаюсь с детства. Занимавам се с музика от детството. Израснах в музикално семейство. Майка ми е преподавател по пияно, аз също съм учила пияно, а после и китара. В консерваторията бях в клас за китара. От детството започнах да пиша песни. Днес изпълних песента «Фонарщик». Написах я, когато бях малка. А вот буквально вот последние годы я стала... През последните години създадох своя студио и всички аранжименти, симбеци, започнах да ги записвам точно в този вид, както звучат сега. Звучи музика, китара и глас. Получава се като един оркестър, виртуален. Днес изпълних и песента «Ромашка». Това е моята любима песен. Которую я исполняю, ну, вообще в стиль фолк-рок. Как бы больше относит, но я считаю, что здесь есть синтез и классической музыки непосредственно. Здесь у меня есть аранжировки и джазовый стиль. Исполнявам песни в стиль
фолк-рок, но имам и класическа музика. Имам аранжименти в стил джаз, където добавям и фолклорна тема. Старая се да пея народни песни. От детството си пея народни песни. Харесва ми. Мне нравится, вот певица такая была, сейчас она есть, Жанна Бичевская. Има една певица, Жанна Бичевская. В детските си години слушах нейни записи. Тя пее народни песни с съпровод на китара. Тогава много ми харесаха. Радвате ли се на тази купа? Получихте златни медали и купата на Световната купа по фолклор Велико Търново от 2016 и едно високо отличие. Радва ли ви тази награда? Очень рада, очень счастлива получить ваши награды, очень здесь понравилось, очень благодарна, что здесь нашла благодарных зрителей, что все-таки не каждому это, каждый может оценить еще, это ведь очень сложно найти даже слушателя. Много съм счастлива, много се радвам, че получих тези награди. Тук много ми хареса и съм много благодарна. Намерих благодарни зрители. Не всеки може да оцени това, което правиш. Много е сложно да намериш дори слушатели. Музиката днес е много разнообразна. Много съм ви благодарна. Беше ми приятно да съм тук, да се представя пред вас. Хубаво е как вие слушате, как приветствате, как ни представате. Много съм възхитена как идват хора отдалеч, как не спят от въодушевление, възхитени. Възхитена съм от героизма им. Хората се държат искрено, трябва да им се поклоним. Браво! Това дело, това, което правите, трябва да се продължи. Браво! Огромно благодаря! И, в общем, буду встретиться рада и на следующих фестивалях, да се пак и на которые меня пригласили. Обязательно постараюсь приехать. Ты постарая, да дойду задолжительно. Спасибо. Благодаря. След гостуването в песни за душата на нашата нова приятелка от Москва, Мила Рошкова, сега продължаваме с песните на пловдивски ритми. Както подсказва името, съставът е от града на тепетата, град Пловдив, а негов художествен ръководител е господин Янко Павлов, който в рамките на петият балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисаря получи званието маестро. Затова сега за мен е огромно удоволствие да ви представя пловдивски ритми и маестро Павлов.
кажи, Анастасия, тебе обичам, кажи, Анастасия, болката в моите гърди, аз ще я скрия, но ще те любя все пак, Анастасия. Малко горчилка ли бих, пак ли да пия, бита от твоята ръка, Анастасия. Кажи, Анастасия, те да обичам, кажи, Анастасия, болката в моите гърди, аз ще я скрия, но ще те любя все пак, Анастасия, малко горчилка ли бих, пак ли да пия, пита от твоята ръка, Анастасия. Обичам, обичам, обичам те, Казвам се Янко Павлов и съм ръководител на вокална формация Пловдивски ритми от град Пловдив към община Пловдив. Кога е създаден този състав? Каква е неговата история? Неговата история е голяма. Ние съществуваме вече от 18 години. Аз организирах този състав и още съм диригент. 1997 година е създаден състава на 24 октомври в Пловдив. Поначало беше към читалище Христо Ботев, а след това отиде към община Пловдив. Какви песни изпълнявате? Какъв е репертуара ви? Какви песни? Ние сме... Много песни изпълняваме. И песни от опери, стари градски, патриотични, испански... И италиански, всякакви песни изпълняваме. Тук на... Зависи кой на покани и какво иска да пеем и ние пеем. Добре, тук какво изпяхте? Ами тук изпяхме три стари градски песни. Анастасия, моя разработка, и беше много интересна, доколкото разбрах. Пастроцветни пеперуди, която е също много стара градска песен. И пееш тук, пееш там. Също стара градска песен. Песен там, да я болит, я красота. Пееш тук, пееш.
ускорено. От ритъма на карнавала гърдите дишат опоени от ароматите на бала. Снежинко бяла, снежинко нежна, от огън се пази с мене не игра. Защото твоята прекратка снежна за миг ще се ступи на моите гърди. Като снежинка в планина нежна мойта малка дама, очи сини кът небето, ах, как щастливи бяхме двама. Светни пепелоди във вихъра на карнавала, притиснати един до други, танцуват койките на бала. Снежинко бяла, снежинко нежна, от огън се с мен не играй, защото твой знак прекратка смешна, сами ще се ступи в моите гърди. На финала на днешната ни музикална среща, приятели, бих искала да ви пожелая една прекрасна седмица, пълна с позитивни настроения, новини и преживявания. Лично аз ви обещавам красиви преживявания точно след 7 дни по същото време. Довиждане, приятели! Криза, в океан не влиза, ти виждаш.
Hey, hey, hey.